Преди да започнем, нека отделен момент да пристигнем. Където и да се намирате, просто обърнете внимание на дъха си. Няма нужда да го променяте, просто го усетете. Това е пътуването в теб, с мен е лица ми Сищел. Място, където можете да спрете и да изследвате света отвън и отвътре. Нека започнем. Замислили ли сте се някога как така всички виждаме една и съща реалност? Нека кажем, че хората сме изключително добри в това да си влияем един на друг. Когато споделяме идеите си, шансът те да станат реалност е много по-голям. Когато достатъчно хора повярват в една и съща идея, те й дават вниманието си, енергията си, фокуса си, въображението си, усилията си. Така тази идея постепенно започва да се проявява и с времето се превръща в част от реалността на всички ни. Или пък не, защото не е достатъчно просто да посадим семената в добра почва. Трябва и да се грижим за тях. А за да го направим, трябва да ги изучим. Какво е това семе? От каква почва има нужда? Какъв баланс между слънце и сянка? Колко вода, колко често? Какви хранителни вещества? И така нататък. По същия начин, ако искаме реалността, която създаваме, да продължи да съществува дълго, тя трябва да бъде изградена върху доверие и честност. И ние трябва да се грижим за нея. Има и бързи начини за постигане на целите ни, но те никога не траят дълго. Виждаме го и днес, например, в музиката. Бързо създадени поп-песни, които след месец вече не звучат остарели. Трудно могат да се сравнят с вечните класики. А защо класиките са толкова добри? Защото са създадени с истинско чувство. И да не започвам дори за музиката, създадена от AI. Първия път звучи добре, дори е впечатляващо, че машина може да направи нещо такова. Но, и тук има едно голямо но, след половин час слушане започваме да усещаме, че нещо не е наред. Просто не носи същото усещане. Празно е. Всичко звучи еднакво, от началото до края. Сякаш има емоция, но ние не можем да я почувстваме. Защото, за да създаваш музика, ще го кажем направо, ти трябва душа. Точно така. Никаква машина не може да копира това и никаква машина не може да го замени. Звучи прекалено равномерно, дори когато певецът крещи или има онзи трескав цигарен глас. Не, просто не се получава. Затова, ако искаме да живеем в по-истинен свят, нека мислим и усещаме критично. Истината често зависи от гледната точка. Нека не вярваме сляпо на това, което ни казват новините или някой професор по каквото и да е. Винаги трябва да проверяваме с логиката си и с вътрешното си усещане. Вярна ли е тази идея за нас или не? Или както напоследък обичаме да казваме, и доста точно между другото, резонира ли това с нас? Буквално, защото и ние сме вибрационни същества. Изградени сме от малки атоми и още по-малки частици, които в квантовата физика се описват с понятието Планкова дължина. Най-малкият измерим мащаб. Енергията съществува на пакети, като най-малките единици се нарича квант. И всички те вибрират, постоянно. И именно чрез това движение се създава нашата реалност, или може би по-точно тя се задвижва, като преход от неподвижна картина към филм. Вселената не може да бъде статична. Виждаме, че тя се движи, следователно вибрира. Тези малки, почти невидими частици танцуват в ритъма на нашето съществуване, за да може ние да съществуваме. Затова въпросът е, какъв свят искаме да създадем ние? Благодаря за вашето време, пространство и присъствие.